Здравейте на всички! Днес ще представим втората част на презентацията "Невъзможната размяна". Нека преди това да измолим Божието благословение, за да може с мъдрост от Бога да разберем това, което Бог днес ще ни открие чрез лектора. Святи Боже, благодарим Ти за това, че си ни дал възможност в това последно време да отворим страниците на Твоята свята книга, Библията. Молим Те, си отвори умовете ни и благослови нашия говорител, за да можем с силата и с мъдростта на Святия Дух да разберем историята на нашето бъдеще, историята на края на този свят и началото на онова, което ние наричаме светло бъдеще във вечността. Заради Исуса Те молим за всичко това. Амин. Амин. Заповядай. Започнахме един много кратък семинар в 2 части, в който проследяваме накратко това, което хората са опитвали да поставят на мястото на Бог през цялата човешка история. Семинарът носи името "Невъзможната размяна", защото вчера разгледахме, че с каквото и човешко творение да се опитаме да заменим тази вътрешна, тази искрена потребност да вярваме и да почитаме, всъщност резултата е гордост, себелюбие и в крайна сметка грях. Така че днес ще си припомним текста, който е ключов за двете части, който апостол Павел отправя до римляните, до тази люлка на човешката мъдрост. Дори и днес ние сме наследници на римската философия, на римското право, на много от римските религиозни виждания, и затова апостол Павел още тогава е записал следния текст: "Понеже от създанието на света това, което е невидимо у него, сиреч вечната му сила и божественост", говорейки тук за Бог, "се вижда ясно, разбираемо чрез творенията, така щото човеците остават без извинение. Защото като познаха Бога, не го прославиха като Бог, нито му благодариха, но извратиха се чрез своите мъдрувания и несмисленото им сърце се помрачи. Като се представяха за мъдри, те глупееха." В първата част на този текст говори апостола за това, че на всеки човек по някакъв начин е известно, че има нещо по-голямо от него. Че има един Бог, който иска човек да го познае, който му се открива по най-чудни начини. И казва се това, защото във 21 стих: "Като познаха Бога", че всички са познали по някакъв начин, че съществува Бог, не го прославиха като Бог, нито му благодариха, но извратиха се чрез своите мъдрувания и несмисленото им сърце се помрачи. Това е неизбежният и естествен резултат от отказа на човека да познае Бог. После, като се представяха за мъдри, те глупееха и славата на нетленния Бог размениха, и това е ключовата дума, върху която се гради целият семинар, срещу подобие на образ на смъртен човек, на птици, на четвероноги и на гадини. И днес ще проследим до наши дни и по-точно до миналата седмица на нашето време, с какво човек се е опитвал да разменя славата на нетленния Бог. За това, какво става след като разменим славата на Бога? За това, според страстите на сърцата им, Бог ги предаде на нечистота, щото да се обезчестят телата им между самите тях. Те, които замениха истинския Бог служлив и предпочетоха да се подкланят и да служат на твърдта, на това, което е създадено, на това, което няма сила да твори, да спасява, да утешава, а не на Твореца, който е благословен до века. Амин. Това беше общия текст върху двете части. А днес нашата тема е "Който побеждава". И ще видим каква е победата, която не ние, а Бог е извоювал за нас. И този цитат "Който побеждава" намираме в едни прекрасни обещания в последната книга от Библията, Откровението на Исус Христос, или на гръцки Апокалипсис.
И това не е някаква книга, както учат много хора, която е заключена, която е сложна или която е дълбоко заплетена. Това е книга, която сам Бог е дал на хората, за да могат те да я изследват. В нея наистина има символи, но тези символи се обясняват в цялата Библия. И точно това откровение започва със следните думи. Откровение на Исус Христос, което му даде Бог, за да покаже на слугите си онова, което има да стане скоро. А Христос прати да го яви чрез ангела си на своя слуга Йоан, който тук заявява, що казва Бог и заяви Исус Христос и всичко, що е видял. На този, който победи, ще дам да яде от дървото на живота, което е сред Божия рай. И нашите обещания, които виждаме, са в следващите текстове. Който побеждава, няма да бъде повреден от втората смърт. Когато Библията говори за окончателната смърт, за унищожаването на хората, които умишлено са отказали да познаят Бога, първото обещание е, че човек няма да бъде повреден от тази втора смърт. Второто обещание, на този, който побеждава, ще дам от скритата мана, ще му дам и бяло камъче, и на камъчето ново име написано, което никой не познава, освен оня, който го получава. В древността е имало обичай бяло камъче да се дава между най-добри, близки и лични приятели. Не знам дали имате, аз считам, че Бог ме е благословил с такива приятели, които са лични, които са на сърцето на човек, и дори Соломон казва, че има приятел, който седи по-близко и от брат. Има приятели, пред които човек може да открие сърцето си и които са близки до самото сърце на човек. Тук се казва, че Бог дава обещание да ни даде такова камъче, т.е. ние да бъдем Негови приятели и Той в крайна сметка да ни спаси. И само ние двамата, само аз и Бог, или който получи това камъче, и Бог ще знаят какво е написано. Тоест, общението между Бог и човек е едно строго лично общение. Когато човек има нужда да се помоли за нещо, за някакъв проблем, който касае само него, той коленичи и в Матей 6 глава казва: влезте в скришната стаичка. Влезте в това най-интимно място, което не може да се споделя дори и с най-близките хора. И тогава говорете с Бог. И точно това споделяне, този разговор, тук е описан като връзката, която описва бялото камъче. Следващото обещание. И на този, който побеждава и който се пази до край, за да върши дела чисти като моите, ще дам власт над народите. И той ще ги управлява с желязно тояга, те ще се струшат като гранчарски съдове, както и аз получих от отца си. И ще му дам зорницата. Човека, ако с кротост и смирение, ако побеждава всеки ден, ако се запази чист от грях, от всичко, което Библията нарича грях, на него ще му бъде дадена славата, каквато са имали първите хора в света, Адам и Ева, а именно, че на тях е било поверено управлението на цялата планета. Друго обещание. Който побеждава, ще се облече така в бели дрехи и аз никога няма да излича името му от книгата на живота, но ще изповядам името му пред Отца си и пред неговите ангели. Тук говорим за някаква книга апостола. Това е книга, където са записани всички наши не само дела, но мисли, помисли и действия. Това са местата, където се пази на небето информацията за всеки един от нас. И там има една особена книга, наречена книгата на живота, където са записани спасените. Тези, които са повярвали, тези, които имат лична връзка с Бог. Другото обещание гласи: който побеждава, ще го направя стълб в храма на моя Бог, откъдето няма вече да излезе вън. И ще напиша на него името на моя Бог и името на града на моя Бог, Новия Иерусалим, който слиза от небето от моя Бог, ще напиша и моето ново име. Обещание, когато Господ дойде втори път, ние да сме там с Него. И последното обещание, на този, който побеждава, ще дам да седне с мене на моя престол, както и аз победих и седнах с Отец си
на Неговия престол. Последното обещание е когато дойде един нов свят, когато Исус Христос дойде и вече няма грях и смърт, ние да бъдем заедно с Него. Това са обещания, които през вековете са били отправени към различните църкви през цялата християнска история. А днес ние може да кажем, че понеже имаме Божието Слово и можем да го четем, това са обещания, които са дадени и на нас, ако ние побеждаваме. Но сами не може да побеждаваме, личи си във всичките тези обещания, победа има единствено в Бог. И сега виждаме нещо друго, което мога да кажа, че е най-тежната загуба. Защото се говори за някои, които не побеждават, не защото не могат, а защото не искат да побеждават. Пророк Исаия говори за това, като казва: горко на онези, които теглят беззаконието с въжета от лъжи и грехът, като сремат си от товарна кола, които казват: нека бърза, нека ускори делото си, за да го видим, и нека приближи и дойде възнамерението от святия Израилев, за да го разберем. Горко на уния, които наричат злото добро, а доброто зло. Едно особено тежко осъждане за хората, които смесват доброто и злото, които казват на правилното, че е грешно, и на грешното, че е правилно, които турят тъмнината за виделина, а виделината за тъмнина, които турят горчиво за сладко, а сладко за горчиво. Горко на онези, които са мъдри в своите очи и които са разумни пред себе си. И тук аз съм добавил тези, които са уповали само на собствения си разум. Тоест хората, които не разчитат на някаква помощ, а казват, че сами могат да направят всичко, сами могат да победят, сами могат да се спасят от смъртта, сами могат всичко. И продължава текста: горко на онези, които са юнаци да пият вино и силни да подправят спиртно питие, които за дарове оправдават беззаконника и отнемат от праведника правото. Горко на тия, които постановяват неправедни постановления, и на писачите, които пишат извратеност, за да лишат сиромасите от правосъдието и да отнемат правото на сиромасите от свидетелството. И какво ще направите в деня на посещението? Тук се говори за деня, когато Бог ще дойде втори път. Какво всички тези хора, които са разменяли злото за добро, които са се опивали, които са осъждали другите, които са лишавали хората от тяхната справедлива заплата, които са огнетявали сиромасите, въпросът тук е: какво ще направите в деня на посещението и в опустошението, което ще дойде отдалеч? Към кого ще прибягват за помощ и къде ще оставите славата си? Въпроси, които са много сериозни. Те са към всеки един, който отказва да познае Бога. Защото Бог не е за подиграване, казва Библията. И за това въпросите са толкова сериозни. Какво ще направите в деня на посещението и в опустошението? Каква отега ще има в хората, ако земята почне изведнъж да се тресе, или ако изведнъж настъпи огромна буря? Ние дори и днес, когато дойде някоя гръмотевична буря и не сме насигурно в къщите си и в колите си треперим, а ако случайно Бог реши тогава да гръмне, какво ще правят тези хора, които не са уповавали на Него? Нищо не им остава, освен да се наведат между пленниците и да паднат от убитите. При все това, гневът му не се отвърна, но ръката му е още простряна. И този последен текст, който казва, че ръката на Бог е още простряна, ние ще видим днес каква е Божията последна вест, какво е Неговото предупреждение за нас, които живеем в тези времена. И за да стигнем до днес, трябва да се върнем до едно много отдавнашно начало. Тогава, когато се изразило едно много израелско идолопоклонство, построяването на Вавилонската кула. Това на картината е древен храм, наречен Зигурат, който е бил храм за поклонение на Бога Слънце. Хората са смятали не просто, че Слънцето е божество, а са го обожествявали като такова, което носи знание, някакво специално скрито знание. И дори днес имаме твърде много хора, които под различни форми се покланят точно на Бога Слънце, като мислят,
че той дава някакво специално знание. А всъщност Слънцето е това, което носи светлината, а на латински носител на светлина означава Луцифер. Това е латинския превод на носител на светлина. И точно носителя на тази фалшива светлина, на лъжливата светлина, е избрал Слънцето като обект за поклонение. Нещо, което Бог е създал, ние да се покланяме. И историята на Вавилонската кула е следната. А по цялата земя се употребяваше един език и един говор. И като потеглиха човеците към изток, намериха поле в Сенарската земя, където се заселиха. И рекоха си един на друг: елате да направим тухли и да ги изпечем в огъня. Тухли употребяваха вместо камъни, а смола употребяваха вместо кал. И рекоха: елате да си съградим град, даже кула, чието връх да стига до небето, и да си спечелим име, да не би да се разпръснем по лицето на цялата земя. И отдолу е посочен превода, английския превод, който казва: let us build us a city и let us make us a name, което означава в подчертаните текстове: нека ние да си направим за нас, нека сами да си съградим град, даже кула, чието връх да стига до небето, да сме като боговете. И нека ние за себе си да си спечелим име, нека се обединим сами под някакво име, но не Господнето, да не би да се разпръснем по лицето на цялата земя. А следващия текст казва колко безсилни всъщност са се оказали всичките тези усилия. Така Господ ги разпръсна оттам по лицето на цялата земя, а те престанаха да градят града. Бог разпръсна хората, разбърка езика им, за да могат те да го търсят. С различните езици, които имаме ние днес, да не се обединим в гордост и в открит бунт против Бога, каквато беше Вавилонската кула, а да го търсим. Затова той се наименува Вавилон, въркотия, от гръцки и от еврейски врата към Бога. Защото там Господ разбърка езика на цялата земя и оттам Господ ги разпръсна по лицето на цялата земя. Един интересен текст, който показва, че всички капища, езически храмове, след това приличат на Вавилонската кула. Текстът се намира в втора книга на Летописите, 34 глава, 4 стих. В неговото, по време на цар Йосия, описва тази книга, присъствие събориха жертвениците на ваалимите, хората, които се кланят на Бог Ваал, езическия бог на слънцето по това време. И изсече кумирите на слънцето, т.е. всякаквите изображения, идоли и символи на слънцето, които бяха върху тези жертвеници, върху капищата, и сломия шерите и вайните и леяните идоли, и като ги стри на прах, разпръсна го върху гробовете на уния, които бяха им жертвани. Това да се покланяш на слънцето е било считано и се счита в цялата Библия като едно фалшиво поклонение. И тук е описан как изглежда такъв храм. Някакъв вид жертвеник, храм, олтар, върху който има някакъв символ на слънцето. И днес в цял свят ние виждаме много големи постройки, които претендират да са християнски храмове, но които имат върху си всякакви символи на звезди, на слънце, на луна, което Библията осъжда като идолопоклонство. Осъжда го във втората Божия заповед. Не си прави кумир или каквото да било подобие на нещо, което е на небето горе, или което е на земята долу, или което е във водата под земята. Да не им се кланяш, нито да им служиш, защото аз, Господ, твоя Бог, съм Бог ревнив, който въздавам беззаконието на бащите върху чадата до третото и четвъртото поколение на уния, които ме мразят, а показвам милости към 1000 поколения на уния, които ме любят и пазят моите заповеди. Не просто е осъдено идолопоклонството от всякакъв вид, но то върви заедно с едно осъждение на поколението. Тоест, че човек е отговорен не само пред себе си, а и пред поколението, което би направил. И много родители се чудят защо децата им тръгват по лоши пътища, защо децата им имат някакви проблеми. И много от отговорите всъщност се крият в самите родители
или в тяхните родители. Друг текст казва и да не би като подигнеш очите към небето и видиш слънцето и луната, звездите и цялото небесно множество. Това включва псевдонауката астрология, това включва всичките езически култове, това включва всички системи, които се покланят на слънцето и луната, звездите и цялото небесно множество. Било то съзвездия, било то хороскопи, било каквото и да е друго. Пророк Исаия казва: и когато ви рекат, допитвайте се до запитвачите на зли духове, т.е. на демоните, и до врачовете, които шепнат и мърморят, отговорете, не трябва ли един народ да се допита до своя Бог? Ще прибегне ли при мъртвите заради живите? Нека прибягнат при закона и при свидетелството, ако не говорят според това слово, наистина няма дозоряване за тях. Тук са осъдени също така всички, които говорят с зли духове, които по някакъв начин викат духове, баячки, вражари, магиосници, има ги в много голям брой и днес. И по-нататък е казано: в онзи ден човек ще погледне към Създателя си и очите му ще взрат в святия Израилен. Той не ще погледне към жертвениците. Човека, който е очаквал и гледа към Създателя си, и чието очи се взират в святия Израилен. Този човек не ще погледне към жертвениците, дело на ръцете си, нито ще се взре в това, което изработиха пръстите му, нито в ашерите, нито в кумирите на слънцето. А колкото за нас, в наше време, имаме твърде много предупреждения оставени. Духът изрично казва, че в последните времена някои ще отстъпват от вярата и ще слушат измамителни духове и бесовски учения, чрез лицемерието на човеци, които лъжат, чиято съвест е прегоряла. Хора ще бъдат подвеждани от други хора, ако не се допитат, както казваше пророк Исаия, до своя Бог, ако няма за свидетелство единствено Божието Слово. Защото онази тайна продължава да пише към солунците апостол Павел: сиреч беззаконието вече действа, но само докато се отмахне от след оня, който сега я възпира. И тогава ще се яви беззаконният, когато Господ Исус ще убие дъха на устата си и ще изтреби с явлението на пришествието си. Тогава ще изтреби с явлението на пришествието си. Тогава, чието идване се дължи на действието на Сатана, съпроводено от всякаква сила, знамения, лъжливи чудеса и всичката измама на неправдата между уния, които погиват, защото не приеха да обичат истината, за да се спасят. Открито хората са отхвърлили да обичат истината и са обикнали тъмнината, обикнали са заблудата, обикнали са лъжата. И не е чудно, защото сам Сатана се преправя на светъл ангел. И днес ние предстои да виждаме, както и в миналото са виждали хората, най-феноменални, най-чудни действия и събития, които сякаш нямат никакво логично обяснение, които примамват, които заблуждават хората да вярват. В Библията пише, че това не е чудно. Това всъщност не са никакви чудеса, а това е просто Сатана, който се преправя на светъл ангел. Тъй, че не е голямо нещо, ако и неговите служители се преправят на служители на правдата. Дори не е изненадващо, ако демоните, ангелите осъдени заедно с Сатана, се преправят на служители на правдата. Но тяхната светлина, краят им, ще бъде според делата им. И последният текст, който ни предупреждава: това като съветваш братята, ще бъдеш добър служител Исус Христос, хранен с думите на вярата и доброто учение, което си следвал до сега. А отхвърляй скверните и бабешки басни и обучавай себе си в благочестие, защото телесното обучение е за малко полезно, а благочестието е за всичко полезно, понеже има обещанието и за сегашния, и за бъдещия живот. Това слово е вярно и заслужава приемане. Телесното обучение, това, което можем да правим в тялото си, нашата човешка мъдрост, е за малко полезно, а благочестието, способността с Божията помощ да обичаш ближния си, да възлюбиш Бога с цялото си сърце,
това благочестие, да правиш добро, защото на теб Бог е направил добро, Той има обещание и за сегашния, и в сегашния живот ние ще се чувстваме добре, ако правим това, и за бъдещия живот, когато Бог дойде, и за тогава. А последната покана, както четохме преди малко, че Бог все още простира ръката си, въпреки всичко, което се случва, Бог все още простира ръката си, намираме записана в Откровението на Господ Исус Христос, написано от Йоан. И в 18 глава там пише: след това видях друг ангел. Ангел от гръцки, който означава безпител. Видях някой, който носеше вест, който слизаше от небето, имайки голяма власт, и земята се просвети от неговата слава. Той извика със силен глас, казвайки: падна, падна великият Вавилон и стана жилище на бесовете, свърталище на всякакъв нечист дух и свърталище на всякаква нечиста и омразна птица. Защото всички народи пиха от виното на нейното разпалено блудстване и земните царе блудстваха с нея, земните търговци се обогатиха от безмерния и разкош. И чух друг глас от небето, който казваше: излезте от нея, люде мои, за да не участвате в греховете и да не споделяте яздите, защото греховете й стигнаха дори до небето и Бог си спомни нейните неправди. Библията казва, че е много лошо и горко на човек, който попадне в ръцете на живия Бог. И когато Бог си спомни, защото Бог в милостта си, Библията описва, че забравя греховете на хората. Но когато Бог си спомни на неправдите, тогава Той ще съди тези, които са вършили грях. И тази последна вест, излезте от нея, люде мой, е за всички, които търсят, които искат да повярват в Бог, които имат желанието някой да им обясни, някой да им каже за Бог, виждат, че света не отива на добре и искат нещо по-добро. И имат нужда да вярват, имат нужда от една истинска любов. Не любов, която може да се размени за пари, не любов, която може да се купи, не любов, която очаква нещо в замяна, а безрезервната, истинска Божия любов. И тази последна покана е вест за ясно отделяне, един критерий, неоспорим критерий на истината и лъжата, вест на проповядване на Божието Слово като сигурен и единствен критерий в нашия живот. И много добре казва апостол Павел в посланието към евреите, че Божието Слово е живо, деятелно, по-остро от всеки меч, остър и от двете страни, пронизва до разделяне душата и духа, ставите и мозъка и издирва помислите и намеренията на сърцето. Това е най-острия критерий. Най-острата вест е в Библията, която човек някога е чувал. Тя разделя душата и духа, ставите и мозъка. Тя засяга всяко наше мнение, всяка наша идея, всичко, което мислим. Библията разделя до пронизване на душата и духа, ставите и мозъка и издирва пълно помислите. Дори познава това, което ние мислим. Дори мислите ни се знаят от Бога. И няма създание, което да не е явно пред Бога, но всичко е голо и разкрито пред очите на този, на когото има да отговаряме. Всичко е въпрос на упование. На кого сме готови да поверим живота си, да поверим нашите мисли. И тъй, като имаме велик първосвещеник, Исус, Божия Син, който е преминал до най-високите небеса, нека държим това, което сме изповядали. Защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас, с нашите немощи, а имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак без грях. Затова нека пристъпваме с дразновение към престола на благодатта, за да придобием милост и да намерим благодат, която помага благовременно. Освен това, тази вест е един призив за спасение от греха, защото наказанието за греха е смърт, е вечният принцип в Римляни, 6 глава, 23 стих. Това е призив за спасение от смъртта. Човек, който не иска да умира, ако има такъв, тогава това е вестта за него. Това е неговата покана. Това е вест за промяна, за обръщане от пътя, по който сме тръгнали.
Защото ние участваме в Христа, ако удържим твърдо до край първоначалната си увереност. Докато се казва: днес, ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцата си, както в преогорчението. Ако чуеш онзи тънък, тих и кротък глас, който говори на всеки един от нас, да не закоравяваме сърцето си, да не се обърнем и да си се върнем към това, което сме вършили, а да се замислим, че може да променим нещо. Пътят, по който днес върви света, той не е много по-различен от пътя, по който са вървяли хората, градейки Вавилонската кула. Опитвали са се сами да си извоюват име, сами да си построят град и със своите дела да стигнат до Бога. И сега ще видим в последната седмица какви събития се разиграха на световната сцена. Това са грандиозни събития, които считам, че в близките месеци ще променят изцяло политиката и вероятно изцяло философията и правото, които досега са утвърдени в нашия свят. Четем информационна агенция Фокус, сайта може да видите, съобщава следното. Папа Франциск електризира Конгреса с призива за активни мерки във връзка с климатичните проблеми, миграцията, бедността и смъртното наказание в САЩ. И отправи към Съединените щати предизвикателството да надмогнат различията и да преоткрият собствените си идеали. Аржентинският понтифекс предизвика бурни овации с историческото си обращение, което има голямо въздействие както върху консерваторите, така и върху либералите. Като се обърна към Конгреса от подиума, на който до сега никога не е заставал папа, Франциск заяви на Конгреса да отхвърли ксенофобията и да приеме стратежни мигранти. По-надолу четем 50-минутната му реч омагьоса. Цялата зала, която бе изпълнена с посланици и съдии от Върховния съд, сенатори и влиятелни личности от Камарата на представителите, нещо, което рядко се случва дори по време на речите на американските президенти. Папа да изложи своята си визия за една по-състрадателна Америка, която може да използва силата и богатството си, за да излекува отворените рани на планетата, разкъсвана от омраза, замърсяване и неравенство. Тази новина е много особена поради няколко причини. На първо място, Америка е основана, самата идея на нейната конституция почива върху разделението на светската власт от църквата. Църква и държава са разделени. Нямат нищо общо, за да може всеки човек, според свободата на съвестта си, според своите убеждения, да избере на какво да вярва. Защото всеки закон, по какъвто и начин да е повлиян от някаква религиозна система, независимо каква е тя, би довел до насилие и до принуждаване над човешката съвест, което вече си е един открит тероризъм. И тук срещаме една особена дума омагьоса, цялата зала, тази невероятна реч. И още една, че папата иска Америка да излекува, разчита на Америка да излекува отворените рани. Четем в Откровение 18 глава. Продължение, това са събитията, които следват, след като някой е поканен и откаже. Ако си спомняте, преди малко ние разгледахме поканата. И се казва за един силен ангел. Не този, който кани, не този, който развестява и известява, но един друг. И един силен ангел взе един камък голям като воденичен, да го хвърли в морето и рече: така стремително ще бъде срещат Вавилон, великият град, и няма вече да се намери. Светлината от светило няма вече да свети в тебе, и глас от младоженец и от невеста няма вече да се чува в тебе. Защото твоите търговци станаха големците на земята, понеже чрез твоето чародеяние, или една съвременна дума, омагьосване. В английския превод казва magic spell или sorcery. Бяха измамени всичките народи. Чрез едно омагьосване са били измамени всичките народи. И аз се съмнявам, и вероятно човека, който беше написал новината предишната, познава много добре своята Библия. Един сайт прави следния коментар върху новината, която прочетохме преди малко.
Едва ли може да се намери по-точен израз, доказваш пълното припокриване на обстановката в залата, става въпрос за залата на Конгреса, и пророчествата от двете книги от твърдението в 50-минутната му реч омагьоса цялата зала. Омагьосаните няма собствена воля, те не мислят, не схващат, не усещат измамата. Те са като хипнотизирани и всичко, което им се представя, го възприемат така, както иска хипнотизаторът. Едва ли в подобно положение някой би могъл да реагира по друг начин, освен така, както му се внушава. Невъзможно е да се покаже и докаже, но в конгресната зала вероятно е било пълно с паднали ангели и всичко е било под тяхното въздействие. При такова положение всичко може да се случи и каквото и да е внушено на присъстващите ще даде отражение в бъдеще, когато ще взимат решения по искания на Франциск относно политиката на САЩ. Нужно ли е да се съмняваме, че подобна обстановка не само улеснява, но създава реална възможност да се гласуват всякакви закони, включително и семейен ден. Тук говорим точно за такива закони, които се налагат от една църковна организация чрез държавната власт върху всички хора. Едно открито посегателство върху човешката съвест и върху вярата като един свободен морален избор. Всички суперлативи, продължава този коментар, отправени към папата и неговото изказване, сякаш са извадени от Откровение 13 глава. Авторът на информацията сякаш е чел книгите Апокалипсис и Даниил, за да запознае читателите с обстановката в Конгреса и реакцията на присъстващите по време на речта на Франциск и след нея. Волно или неволно той изразил същото, което Бог чрез пророк Даниил и апостол Йоан пророкуват за вяра. И тук са цитирани Данаил, 8 глава, 23 стих, където говори за последните времена, когато беззаконниците стигнат до върха на беззаконието си, ще се издигне цар с жестоко лице и без лукавщини, чрез коварството си ще направи да успява измамата в ръката му, ще се надигне в сърцето си и ще погуби мнозина, спокойствието им ще възстане и против началника на началниците, но ще бъде смазан не с ръка. А Откровение казва: и видях една от главите му като че ли смъртно ранена, но смъртоносната му рана оздравя. За това оздравяване, на което разчиташе лидера на католическата система. И цялата земя очудена отиде след звяра и поклониха се на змея по причина, че даде властта си на звяра. И говори се за екологични проблеми, говори се за криза с мигрантите, говори се за много проблеми, които има света. И света наистина има огромни проблеми днес. Но пророк Еремия и пророк Михей казват, че те не могат да бъдат решени от хората. Защото твоето поведение, казва Еремия, и твоите дела и причиниха това. Това е плодът на твоето нечестие. Земята ще запустее по причина на жителите си, поради плода на делата им. Тук се казва, че причината не е политическа, не е нито на различната степен на развитие, нито толкова на някакъв фундаментализъм. Причината е в беззаконието, в плода на делата на хората, които нарушиха Божия закон. Четем в Fox News, че Обама, администрацията на американския президент, търси помощта на Ватикана относно Иран. Четем в писание Тайм, неговия електронен вариант, че папа Франциск се среща с президента на Руската федерация Владимир Путин по време на аудиенция на 10 юни 2015 година в Ватикана. Папата може да използва своето партньорство с Путин, за да напредне в международните отношения. Това казва сближаване от една страна с Иран, от друга страна с Русия, и обединяващия фактор се оказва ръководителя на религиозна система. Виждаме и разцепление в исляма. Великият мюфтия на Саудитска Арабия, докладва същата информационна агенция Фокус, шейх Абдул-Азиз бин Абдула Ал-Шейх призова мюсюлманите да се обединят срещу терористичните групировки. И в исляма става разцепление. Навсякъде сякаш в момента света трепери, сякаш всеки се разцепва, сякаш хора търсят различни отговори на въпросите на кризите, които имаме.
Но всъщност ще видим след малко, че всичко това сякаш е дирижирано. Че всички части от пъзела, наредени и видяни през призмата на библейските пророчества, сякаш дават една много, много ясна картина. Коментара, който дава един библейски сайт на тази новина, е следния. Това е поредното доказателство, че накрая всички религии и политически сили ще бъдат обединени, за да бъде установен нов световен ред. Докато светът се чуди как е възможно да се осъществи пророкуваното от адвентистите налагане белега на звяра, тероризмът осветли проблема. Изведнъж се получава тероризъм, появяват се екстремисти, които дават тласък на едно движение на маси, те стават пусъка за вземането на нови политически решения и след това се казва точно появата на религиозния тероризъм е инструментът, който е подготвен за да даде основание на религиозните сили да заговорят за обединение на религиите срещу всеки, който не иска да е част от икуменическата група. Също така и политическите сили си подават ръката да наложат един глобален ред, за да няма повече войни, омраза, противопоставяне и невинни жертви. За жалост, Библията казва точно обратното, че ще дойде време, каквото никога до сега не е имало, и ще има проблеми, които, освен с Божията помощ, са неразрешими. Издигат флага на Палестина пред ООН. Прецедент. Никога в Организацията на Обединените нации до сега не се е смятало, че Палестина, този вековен враг на Израел, може да има своя флаг издигнат и присъстващи представители на сесията, която се проведе. Горещата новина от преди няколко дни, започващата среща на ООН ще събере най-голям до сега брой световни лидери. Четем, че на тази среща ще говори папа Франциск, който ще бъде първият папа, който ще произнесе слово пред държавните глави. По-долу четем какво казва и говорителя на папата, че папската визита бе силно желана от генералния секретар на ООН Бан Ки Мун, а за да бъде улеснено нейното протичане бяха направени някои административни и логистични промени, включително официалното откриване, което ще бъде в 11 месеца от 9. Несъмнено, посещението на папа Франциск ще бъде историческо и ще остави дълбоки следи. Никой не се съмнява, че идват някакви промени, че ще се случват много особени неща в близко бъдеще, а ние сега проследяваме точно как тези неща ще повлияят върху света. Архиепископ Луза, това е говорителя на Ватикана, говори и за отзвука в ООН на папската енциклика за опазването на творението Лаудато Си. Ехото от тази енциклика бе много силно. Всички от генералния секретар до отделните делегации анализираха в дълбочина този документ, който касае не само климатичните промени, а по-скоро социалната справедливост. И много е добре да си зададем въпроса какво прави един чисто религиозен документ, един документ, който трябва да регулира развитието и принципите на една църковна система, какво прави той на дневен ред за обсъждане в политическата организация, която днес определя хода на целия свят. Така, брутални конфликти, провали и в управлението, икономическото отчаяние и други фактори доведоха до преселението на хора невиждано от Втората световна война. Това докладва сайта Mediapool. Заяви Бан и това е, че 60 милиона души по света са напуснали домовете си. 60 милиона души в момента се преселват от една точка на света в друга. Заседания на Общото събрание ще участват също иранския президент Хасан Рухани, външният министър Мохамад Джефад Зариф. Очаква се в понеделник Зариф да се срещне с външните министри на 6 страни, които договориха историческото ядрено споразумение. Според ООН, освен в Сирия, много тежки хуманитарни кризи, значи не е само Сирия проблема, има в Йемен, Южен Судан и Ирак. По време на Общото събрание предстои да се проведат срещи на високо равнище и за тези конфликти. Оказва се, че на ООН, на тази среща, се събират лидерите на всичките водещи държави, за да решават явно политическия курс, който ще поеме от сега нататък света. Но Библията казва,
в 12 глава на Данаил. И в онова време великият княз Михаил, който се застъпва за своите людей, ще се подигне. И ще настане време на страдание, каквото никога не е бивало, откакто народ съществува до онова време. И в онова време твоите люди ще се отърват, всеки, който се намери записан в книгата. Онази книга, за която четохме в начало по обещание. Едно от тези прекрасни обещания, които бяха отправени към всички, които вярват в Бог. Папа Франциск призова за бдителност към фундаментализма. Друга много интересна новина, която всъщност побужда към компромиси. Тук виждате Американския конгрес на крака пред папата в залата, а отгоре надписа "Нашето доверие в Бог". И най-тъжното е, че след като, ако прочетете всичките речи, ако прочетете всичко изговорено в ООН, всичко изговорено пред Конгреса, Бог, името Исус Христос, не присъства нито веднъж. И тогава трябва да се запитаме в кой Бог тогава е доверието на целия американски народ. В кой Бог те уповават. Ако нито веднъж не се говори за библейския Бог, нито веднъж не е казано нещо за Библията, нито веднъж не се споменава името на нашия Господ Исус Христос. Така, папа Франциск призова днес във Вашингтон за бдителност към всички видове фундаментализъм. Това бе историческо първо по рода си слово. Необходимо е постигането на деликатен баланс, за да се преборим с насилието, извършено в името на една религия или на една идеология, като същевременно запазим индивидуалните си свободи. Зад Франциск в пленарната зала седяха вице-президентът на САЩ Джо Байден и председателят на Камарата на представителите Джон Дейнър и двамата католици, отбелязва Associated Press. Значи религията вече окончателно навлиза в политиката. И то политиката на единствената суперсила на държавата, която ръководи много от световните събития днес. Кризата с мигрантите. Най-голямата по рода си от Втората световна война, която изисква взимането на много трудни решения. Нашият свят е изправен пред бежанска криза, която е невиждана по мащаби от Втората световна война насам. Тази криза ни изправя пред големи предизвикателства и пред множество трудни решения, каза Франциск. И сякаш тук, в момента, нашия свят заприличва много на ситуацията, която света имаше по време на Великото преселение на народите. Сякаш по сигнал, огромна маса народи, историците все още не могат с точност да установят всички причини, довели до това, тръгват към тогавашната Римска империя и света оттам нататък коренно се променя. Говори се за климатичните промени, изискват се смели действия по въпроса, но ние прочетохме, че всичките тези проблеми не са резултати, не могат да бъдат решени от човешки действия, а те са последица единствено от делата, от беззаконието на хората. И следователно, единственият начин да се справим с това е да потърсим Божията подкрепа, както Исус каза, да бъдем кротки и смирени, не да търсим някакви политически или други решения. Светият Отец произнесе, четем накрая, своята историческа реч при засилени мерки за сигурност, улиците около Конгреса бяха блокирани, а полицейското присъствие беше голямо. В коментара на сайта последните дни четем няколко много важни неща. Явно всеки, който не е съгласен с масовото разбиране, е фундаменталист. Тоест, всяко разбиране, което не съответства на този съюз, който се оформя папата, разчитайки на президента на Америка, да заздрави всички рани, този съюз, който не се съобразява с него, попада в групата фундаменталисти. Сега, като поставя всички идеологии, възгледи и разбирания, различаващи се от общо приетите под общ знаменател, Франциск на практика твърди, че щом нещо не се харесва на целия свят, изповядващите подобно схващане са фундаменталисти. Тоест, ако мнението не съвпада с мнението на останалите, значи човек е фундаменталист. Но в Деяния на апостолите ние четем, че
Чрез никое друго име на земята няма спасение, освен чрез името на нашия Бог Исус Христос. А щом това име нито веднъж не се споменава и въобще отсъства, дали това не означава, че всеки, който вярва в Исус Христос, всъщност е фундаменталист? Той добавя, казва сайта, че такава е закона за отблъскване на атаките на терористи, като тези на исламисти срещу християните, като говори тук за законното използване на военна сила срещу несправедлива агресия. Но само преди няколко дни се изказа, че злословието е вид тероризъм. Значи, ако някой злослови, а злословието е несъобразяване с това, което мислят всички, той е терорист и срещу него може да бъде използвана законно военна сила. В книгата Великата борба е казано нещо много съществено още за самото създаване на Съединените американски щати. Когато основите му са били положени от колонистите на базата на църквата и са се опитали да правят държава, се казва, че това е крайно грешно. И накрая се заключва, че съединяването на църквата с държавата, колкото и незначително да е, макар да изглежда, че приближава света до църквата, в действителност приближава църквата до света. Всяко действие, което приближава църква и държава, което приближава политиката и се търсят инструментите на политиката, за да се постигат целите на църквата, всъщност приближава църквата до света. А за света сме насърчени и апостол Павел съветва своето послание към римляните: и не дейте се съобразява с този свят, но преобразявайте се чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит, що е Божията воля, това, което е добро, благоугодно нему и съвършено. Казано ни, че света ще отива на зле, но ние да не се съобразяваме на това. Да погледнем, да познаем каква е Божията воля и да видим, че това е добро, благоугодно нему и съвършено. Това е друго събитие. Ето тук виждате снимки на вече заформящия се съюз. И заглавието е много интересно на тази новина. Барак Обама и Папа Франциск с единомислие по основни въпроси, пише Дир.bg. Обама приветства призива на папата към единство и за приемане към действия, за преминаване към действия в борба с климатичните промени. Явно климатичните промени, мигрантите, световните проблеми с тероризма се явяват като катализатор, като основен момент за това единомислие и единство. И е много странно, че тази особена дума единомислие се използва точно тук. Защото същата дума, единомислие, е използвана и в Библията и е записана в Откровението, където описва ангела, който идва. И дойде един ангел и дойде един от седемте ангела, които държаха седемте чаши, да поговори с мене, казвайки: дойди, ще ти покажа съдбата на голямата блудница, която седи на много води, с която блудстваха земните царе и земните жители, се опиха от виното на нейното блудстване. И описва съдбата на Вавилон тук, апостола, на тази система, комбинираща всякакъв вид езичество и всякакви практики противни на Бога. И завършва последния начин. Ето разумното значение на това. Вижда Йоан един звяр с 7 глави и ангела му обяснява от 9 стих. Ето разумното значение на това. 7 глави са 7 хълма, на които седи жената. Те са и 7 царе, от които 5 паднаха и единият сега е, а другият още не е дошъл. И когато дойде, трябва само малко да постои. И звярът, който беше и го няма, той е 8-ият цар, който е от 7-те и отива в погибел. И 10 рога, които си видял, са 10 царе, които още не са получили царска власт, но за един час получават власт като царе заедно с звяра. Те са единомислени, същата тази дума, и предават на звяра своята сила и власт. Тоест за същото, за което говорих в Библията, се случва ясно и в политически план. Няма нищо ново под слънцето, казва още в своята книга Еклесиаст Соломон. И ние четем през 1911 година в Американския католически тримесечник Ревю
в броя от април тогава едно събитие, описано, което прилича на това, което се готви да става в момента. Четем следното: преди много години, когато поради небрежността на западните императори, Рим е оставен на милостта на варварските орди, говори тук за голямото преселение на народите, римляните се обръщат към една личност за защита и за подкрепа и отправят молбата си тя да ги управлява. И така се поставя началото на суверенитета на папите. Така покорно пристъпвайки към трона на Цезаря, викарият, заместникът на Христос, поема скиптъра, пред който императорите и царете на Европа трябва да се покланят в благоговение много години след това. И всичките политически събития, които ние виждаме да се разиграват в момента, приличат в един много по-голям, този път световен мащаб, на това, което се е случило при Великото преселение на народите. Един друг източник, папската монархия на Уилям Бери, казва: пак с Романа бива преустановен. Това е всеобща заблуда. Където някой епископ си е създал обкръжение от хора с висш ранг, там религията защитава каквото е останало от древния ред. Новият Рим се издига бавно на хоризонта. Той е наследник на религия, императорът го няма вече. И на негово място се намира Понтифекс Максимум. Сега той е викарият, заместникът на Христос, който предлага старата цивилизация на племената от севера. Той ги обръща към своето учение, а те му служат като на отец и като на върховен съдия. Това е папската монархия, която и в силата си и в опадъка си хвърля сянка върху историята на Европа за 1000 години. Случило се. Това се е случило вече в Европа и за жалост сме на път подобно нещо да се случи отново. Но за вярващия има винаги надежда. В едно много подробно изследване библейство, което прави един български учен върху цялото състояние на природата и на света, в момента той заключва следното: библейските пророчества за последното време се изпълняват пред очите ни. Затова пише евангелистът: бдейте, защото не знаете в кой ден ще дойде вашият Господ. Затова бъдете и вие готови, защото час, когато го не мислите, човешкият син иде. Предстоят още по-ужасни събития. Те са достоверно прогнозирани от богословени пророци. Но тези пророчества няма за цел да ни оплашат. Напротив, в последните времена людете, които познават своя Бог, ще се укрепят и ще вършат подвизи. Казано е, че колкото по-страшно става положението в света, толкова по-укрепени, толкова по-сигурни във вярата си трябва да стават хората, които уповават на Бога. Людете, които познават своя Бог, ще се укрепят и ще вършат подвизи. Пророчествата за последното време са дадени, за да разбираме все по-добре, че времето е близо. А когато почне да става това, изправете се и подигнете главите си, защото изкуплението ви наближава. Един наистина невероятен текст, който подканя всички, които виждат нещата, които се случват, да вършат подвизи, да помагат на другите, да им носят тази вест и да надигнат главите си, защото изкуплението наближава. И най-голямата победа, която победи целия свят, която победи цялото зло, беше победата, която извоюва нашия Господ. И за нея четем тези прекрасни стихове. В това време Исус проговори, казвайки: благодаря ти, Отче, Господи на небето и земята, сърцето си открил това от мъдрите и разумните, си го открил на младенците. Младенците, това са хората, които са като деца, които с чистото сърце на едно дете, с тази вяра, с тази любов, подхождат към Божиите обещания. Да, Отче, защото така ти се видя угодно. Всичко ми е предадено от Отца ми, и освен Отца никой не познава Сина, нито познава някой Отца. Освен Синът и оня, комуто Синът би благоволил да го открие. И тук е отправено най-красивото предложение, най-красивата покана. Дойдете при мене всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху си и научете се от мене, защото съм кротък и смирен по сърце и ще намерите покой на душите си. Целият свят, всички проблеми, целият грях, натрупан за 4000 години, беше победен
с кротко и смирено сърце. Всяка една неправда, всяко едно зло беше победено с кротко и смирено сърце. И тогава този, който има смирено сърце, му е обещано, че ще намери покой за душата, защото моето иго е благо и моето бреме е леко. И за да видим колко грандиозна е тази победа, добавя апостол Павел в своите послания към римляните: онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как не ще ни подари заедно с него и всичко. В посланието към Тимотей четем: и без противоречие велика е тайната на благочестието. И ако някога се чуете коя е най-голямата тайна, това е. И това е най-красивата тайна, която съществува. Бог, който биде явен в плът, доказан чрез духа, видян от ангели, проповядван между народите, повярван в света, възнесен в слава. И накрая златният текст на Библията, който описва грандиозната Христова жертва, който описва благословеното спасение, което всеки един може да има чрез вяра. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Понеже Бог не е пратил сина на света да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. И последните три текста, първият описва как са побеждавали верните Христови последователи през всичките векове. Казва: те го победиха чрез кръвта на агнето и чрез словото на своето свидетелстване. Победата е чрез вяра в Христовата саможертва и чрез словото на своето свидетелстване. Чрез споделянето на това как Бог е помогнал на нас. Чрез вярата, чрез смиреното и кротко сърце. И един текст, който е любим текст на един мой много личен и много скъп приятел, който казва: разумните ще сияят светлостта на простора и ония, които обръщат мнозина в правда, като звездите до вечни векове. И каква по-голяма красота може да има от светлостта на простора и от красотата на звездите? Такава ще бъде красотата на онези, които обръщат мнозина в правда, които им показват правия път, казват им какви са последствията, ако тръгнат по пътя на греха, и какви са последствията, ако тръгнат по пътя на правдата. И последните думи са думите на Исус Христос, който казва: това ви казвах, за да имате с мен мир. В света имате скръб, но дързайте, аз победих света. Ето е най-голямата победа. Победата победила целия свят. Единствен го е направил Исус Христос. И няма нищо на този свят, което да си струва повече от това да вярваме в Него. И тези текстове, ако искате ги запишете, може да ви служат като мъдрост, могат да ви дават смелост, могат да ви окуражават, могат да ви насърчават, но най-голямата победа, искам да запомните, в този свят е извоювана не с оръжие, не с мъдрост, а с кротко и смирено сърце. Така че това е моето пожелание към вас, да вярвате не на друг, а първо да вярвате в Бог. Амин. Амин. Ще се помолим в края. Ще прочета, да се помолим това, с което завършва Библията. Оня, който свидетелства за това, казва: наистина идва скоро. Амин. Дойди, Господи Исусе. Благодатта на Господа Исуса Христа да бъде със светиите. Амин. Благодарим за мъдроизнесения материал. Искаме да поздравим нашите приятели, които ни гледат в интернет, и приятелите ни от Норвегия, и от Италия, и от всекъде по света. Надяваме се, че този материал ще ви даде много и най-вече четете Словото на вашия Господ